приятелю, того, що вийшло з тебе. Как я бы хотел поделиться? Как это уже не твой? Как это твой YouTube канал? Давай, 32 Влада. Давай, как ты казла? Играть. А, играть, а ты как знаешь? Вижу, что ты с... Sony. Sony, да, браво. Все с малого коллектива. Браво, мало то, че... Днеска са заснивани за Вова, така ли? Да, че. Ти направи на малко Вова? Не, е, сега се снима. А, значи успехи днеска да снимаш. Да. Айде, бац. Какви ги обича да играеш? Fortnite и GTA 5. От колко време? Fortnite от кое вече една година. Добре, от колко време си голям фен на пикпок Васето? Еми доста. Който посадо го да... А гледаш ли... Ма... Никол да бъде. Е, DB, да. Никол DB. Да. 22 е така. Браво. Ма покъде пикпок, нали? Да. Добре. Аз мисля да задам няколко въпроса. Айде успехи! Айде! Чао!